Поканиха ме в Берлин. Тая седмица ми се прави детокс. Минах през няколко катарзиса. И хората ни спират да ме гледат. Ама аз много обичам така. Здравейте и добре дошли в поредният влог. Заповядайте в понеделникът ми. Какво правя в понеделник? Обикновено ходя да си пазарувам. Тая седмица ми се прави детокс. Ще ви заведа до мястото, откъдето си купувам зеленчуци, плодове, защото са много яки. Но първо отиваме да вземем една пратка от пощата, защото ще затвори след малко и не ми се занимава да я чакам после 2 часа да отваря. Пощата ми е на 2 минутки, така че отиваме. Времето е приятно. Тая седмица също ще ми дойде най-накрая микрофона, така че и на това ще станете свидетели. Пристигна тази пратка, която ви казах миналата седмица, че съм си поръчал. За камерата протекция. И като се приберем, ще отворим заедно. Погледнете за каква красота говорим. Страхотно просто. Какво да си взема. Тъмън мислех да включвам камерата, да записвам, да ви казвам нещо и само чувам някаква мацка седнала и от телефона и се чувам. Прибавям малина и някакви такива си викам: о, тя е българка, няма да стане. Между другото, за 20 евро си купих толкова много неща. По този начин се снимам видеята. Какво си купих за седмицата? Ето го кейсът. Най-обикновен кейс общо взето. Даже имам бонус от кейса, това не го знаех. Имам бонус от кейса, протектор за дисплея. Пък аз си поръчах екстра 3. Няма значение, нека да си имам. 25 евро някъде. Да. Днеска ще съм си повече в къща, така ще правя тъмбнейла за видеото в YouTube, което ще гледате, тая пералня. Съжалявам за нея. Ще правя супа, моля ви се, и в последния момент установих, че съм забравил да си купя картофи, така че отиваме до магазина да си купим. Всички зеленчуци са нарязани. Слагаме ги да се Слагаме ги във водата. Готова е супата, слагаме я да се прави. Аз през това време имам да оправям пране, сгъвам дрехи, да оправям легло, отново е кочена. Аз междувременно пия чай. Вече съм доста гладен. Днеска наистина се старах да правя детокс и единственото, което съм ял до сега, беше обесена каша на обяд. И след това се намазах една оризовка с малко рибатон, просто много бях гладен. Но ще ям директно за вечеря супа с салата. Ето я и закуската, какво ще представлява тя. Имаме краставица, спанак, ябълки, малко боровинки и малко протеин. Имам нова прическа, до сега бях на фризьор. Не, никак да е. Даже много добре. Добре. Показвам набързо какво съм си направил да ям и да, имам общо взето 4 часа до работа, така че всичко е точно. Отново, разбира се, имаме салата с авокадо, краставици, зелена салата, орехи, спанак. Във фурната имаме рибка. Имам още малко време и тръгвам след малко за работа. Защо винаги правя това? Това ми е нещо като тик.
набързо се включвам с тая прекрасна гледка хора. Това е менюто, което трябва да науча. Свърших! По принцип има асансьор, който се качва директно горе, но ние е забранено да го използваме. И като малумници. Поканиха ме в Берлин на една фотосесия. И кой съм аз да откажа? Първо искам да проуча по-добре за какво става въпрос. Ако агенцията предлагат по-близка локация, бих отишъл и на по-близка локация за сега, но със сигурност ми се отскача и до Берлин. Тук е студено, затова сме се облекли и отиваме най-накрая да си вземем микрофона. Нямам търпение, ще се поразходя пеша, защото си мисля, че днеска няма да ми остане време за фитнес. Взел съм си лаптопа и отиваме в Starbucks малко да поработим. После отиваме до TK Maxx, защото нямам куфар все още. Нямам куфар такъв голям, хубав куфар. Изтърсим някакъв 20 кг куфар. Вчера си провалих детокса, но днеска ще се постарая да не го правя. Вчера на работа имаше едни такива страхотни неща, които изкуших се, пробвах, да, сладко. Наистина помислих дълго време дали да го направя или не, обаче понеже ние нямаме право да ядем винаги, в определено време ни пращат на почивка да хапнем, обаче това е само за хора, които имат смяна над 6 часа. Аз имах смяна 4 часа. Естествено можеше да издържа и вече наистина си бях гладен и просто каквото виждах, това ядох. В крайна сметка ядох риба и моркови, така че от една гледна точка съм се справил, обаче после ядох сладко. Нещо, което препоръчвам във Виена. Има коледна украса, не мога да повярвам. Много красиво. Или аз те си мисля. И хората ни спират да ме гледат. Ама аз много обичам така. Не си намерихме куфар. Няма значение. Ще търся в интернет нещо. Не съм ял все още, гладен съм. Но това е заради вчера. Така заредих с положителна енергия, като видях улицата украсена, всичко беше коледно. Хайде да отворим заедно микрофонът на DJI Mic Mini. Така, включвам се набързо с вечерята ми и сядам да обработвам и да хапна. Имаме салата, разбира се, направих си булгур, вкусен с подправки, и в фурната имаме риба. Включвам се, защото се чувствам някакво никво, наистина. Чувствам се супер убито. Този ден беше супер скучния, абсолютно нищо не прави. В такива дни, особено в такива седмици, в които имам само един ангажимент, примерно, и през останалото време трябва просто да се чудя какво да правя. Наистина се чувствам супер зле. И защо се включвам всъщност? Първо за да покажа и тази ми черта от характера, която доста често присъства. Ало. Добре. Всичко наред ли? Не знам, почвам да се дразня леко. Просто на себе си се дразня и преминавам през такива периоди. Ама знам, че ще се оправят нещата, просто неща, които са ми толкова непознати все още, и аз самия уча толкова неща за живота, просто няма как да се случат. Да, има седмици, където съм пълен с работа, ама има и такива, дето съм само един ден и направо се побърквам. Просто много си повярвах. Като стоя и тука и отключвам някаква бахти мързеливостта, направо съм станал, не че не правя нищо, напротив, и си ходя да се тренирам и си обработвам и си качвам, ама
се чувствам толкова безполезен. Да, до сега говорих с мама за същия проблем, направо ми идеята и да падна и тук и да се разпадна. Този стол, ако не спре да скърца, просто да се благодари, че имам мрежа на прозорец. Просто набързо казвам, работата, която работя, една седмица ми позволява да съм си цялата вкъщи, една седмица ми позволява да работя на някъде. Въпреки всичко те не ме осигуряват, т.е. аз трябва да се осигурявам сам, което ми е един разход. Този тип назначеност, ако надвишиш една граница тук в Австрия, която аз я надвишавам всеки месец, защото в крайна сметка това е място, от което се издържам, трябва да плащаш данък на държавата, и още един разход. Тя е хубава работата да се срещаш с всякакви хора и да ходиш на най-различни събития и просто да ти се случват някакви готини неща, обаче не е за постоянна. И това е нещо, което не го премислих, когато я започвах, исках да имам повече време да обработвам. Да, обаче аз напреднах с обработката, справям се добре, знам за колко време си правя едно видео, знам колко време ще ми отнеме и точно, че по този начин, като стоя тук вкъщи, нито ми идват някакви идеи какво да седна да снимам, нито нищо. Плюс аз искам да печеля, пък трябва да плащам и това още повече ма дърпа надолу. Аз съм в Starbucks с приятната компания на Ивана и искам да ви кажа, че тая седмица беше дълга. Една ретроспекция да върнем назад какво стана. Общо взето минах през няколко катарзиса, но с такива готини хора, които да ти оправят настроението и да ти казват, че всъщност има решение, се оправяш. Този детокс беше абсолютен фейл, но ние сме тук, продължаваме да се борим. И да, просто искам да ви кажа, бъдете силни, както и аз съм. Надявам се, винаги има решения, стига да ги поискаме. Търсете помощ от добри приятели, защото те никога няма да ви кажат лошо. Сега ще ви дам и Ивана да ви каже нещо. Сега ще говоря с вас. Той няма да чува какво казвам. Исках само да кажа, че много го обичам. И той е най-уникалният човек на този свят. И най-скъпоценният ми човек на този свят. Запуши си ушите. И той се чувства зле. И изобщо обаче няма причина да се чувства зле. Така че коментирайте, лайквайте, съпортвайте. Защото той го е заслужил. И по никакъв начин. Просто няма за какво да се чувства зле. Янко, когато обработваш, ще го чуеш той. Много да. Не ме гледайте. Много да обичам. Благодаря ви, че гледахте и ще се видим много скоро. Хайде!